Здравейте от слънчева Португалия. Тук след по-малко от 5 часа ЦСКА ще изиграе двубоя си, последния си двубой от тази годишното издание на Лига Европа срещу португалския Гранд Порто, двукратният европейски клубен шампион. Прави впечатление, че по улиците на Португалия почти няма, даже не почти, ами изобщо няма привърженици на ЦСКА. Може би тези, които могат да бъдат забелязани, биха се могли да се преброят на пръстите на едната ръка. Около 5-6 фена на ЦСКА кръстосват улиците на Порто. И явно коледното настроение е обхванало рано-рано и привържениците на 31-кратният шампион на България. Така че това гостуване на ЦСКА, поне от към проява на армейските запалянковци, отстъпва сериозно на гостуванията в Виена, Истанбул, Москва и така нататък. Така тази вечер предстои да видим какво ще направи Милен Радуканов в този двубой, който е чисто протоколен. Знаете, Порто е класиран отдавна за следващия етап на надпреварата във втория по сила европейски клубен турнир, докато армейците ще трябва да съсредоточат сили единствено в родния шампионат и турнира за Купата на България. За Спортал БГ от Порто Филип Друмчев.